Уважаеми зрители на ProBG, започваме с картина от двубоя между съставите на Лех Познан и Ювентус. Виждате и първата опасност в този двубой. Вече сме в 12-та минута и резултатът е открит. Лех повежда с гол на Руднес, който засече това центриране от корнер и направи безпомощен вратаря на Ювентус. Манигер, който протегна ръка, но не успя да отрази удара. Милош Красич организира атака за Ювентус. Кратко разбъркване във вратарското поле. Топката е изчистена непосредствено пред голината. Всичко това се случва в 22-та минута. Прекрасна намеса на бранител на Лех Познан. Сега пряк свободен удар. 33-та минута. Топката тупна коварно пред вратаря на Лех. Има право той да се кара на бранителите пред себе си. Кшиштоф Которовски е името на вратаря на Лех Познан, който се намеси победително в ситуацията преди малко в 70-та минута. За главата се държи Алесандро Дел Пиеро. Той не можа да се разпише. Вместо него това стори Винченцо Якуинта в 84-та минута. Така Ювентус стигна до изравнително попадение. Първият матч между двата отбора завърши при равенство 3-3. Ето, че и сега двата тима си поделиха по една точка. Това е пето равенство за Ювентус в надпреварата. Все пак в края на двубоя италианците можеха и да стигнат до победата, ако този удар с глава не беше толкова слаб. Никакви проблеми за вратаря на Лех. Лех Познан Ювентус 1-1. В другия двубой от тази група на The City of Manchester, отбора на Манчестър Сити посрещна австрийския Залцбург. Вече сме в петата минута на матча и атака на англичаните по лявото крило. Възможност за удар от границата на наказателното поле в фал. Шут на Марио Балотели, не се наложи обаче на Герхард Тремел. Вратаря на Залцбург да се намесва, подаване зад гърба на отбраната, минутата е 15-та. Какво ще се случи? Удар на Марио Балотели и поредната добра изява на вратаря на Залцбург. 18-та минута, натиска на домакините беше много сериозен и логиката възтържествува. При третия си опит Марио Балотели успява да реализира хубаво центриране отляво, удар от воле на Марио Балотели от границата на вратарското поле. Той направи безпомощен вратаря на Залцбург. Реагираха гостите, опитаха се да създадат някои по-интересни контратаки пред вратата на Манчестър Сити, но знаете добре, че англичаните са особено опасни на контри. Ето една от тях. Удар по диагонала във фал. Джеймс Мюнър можеше да удвои аванса на своя тим. Картината ни пренася през второто по време. Вредната атака на Манчестър Сити. Отново непокрито става Марио Балотели. Доста положения пропусна Марио Балотели. 65-та минута, Манчестър Сити отново напред. Този път няма грешка. Марио Балотели от 65-та минута прави резултата 2-0 в полза на своя тим. Ето как се разви цялата атака на гражданите. Марио Балотели бе оставен съвсем сам. Прекрасна триходова комбинация, завършена добре от нападателя на Ман Сити. И отново Балотели се дава неприятности за отбраната на Ред Бул. Доста индивидуална игра в тази ситуация. Балотели може да комбинира. А минутата е 78-ма. Голът е на Джонсън. Така, Манчестър Сити спечели срещу Залцбург с 3-0. Лех и Ювентус завършиха наравно 1-1. Припомням ви, в първия матч между Ювентус и Лех двубоя завърши 3-3. Лех има повече отбелязани голове от Ювентус на чужд терен. Това означава, че Манчестър Сити и Лех Познан продължават напред в Лига Европа. Ювентус изненадващо отпада от турнира. Италианците остават на трета позиция с 5 точки. Залцбург на четвърто място с 2, така че последните матчове Залцбург, Лех и Ювентус, Манчестър Сити нямат абсолютно никакво значение. Ман Сити и Лех в елиминационната фаза на Лига Европа. Ювентус е аут от турнира. Насочваме вниманието ви към мачовете, които се изиграха в втора група на Лига Европа. На своя Висенте Калдерон Атлетико Мадрид посрещна Ари Солун. Минутата е втора. Не особено убедителна намеса на Дехея. Кратко разбъркване в наказателното му поле и топката среща гредата, но при добавката няма грешка. Коке открива резултата във втората минута. Интересното е, че Коке е испанец, никак не му е непозната обстановката в Испания. И ето, че топката се отбива в напречната града в първи момент, но при добавката Коке не сгреши и така
Гръцки Арис поведе на Атлетико Мадрид с 1-0. Отговора на испанците не закъсня. Постепенна атака на дюшекчиите. Отлично подаване с Петана. Серхио Агуеро. Топката се отбива в страничната града. Никой не покри Диего Форуан, който изравнява невероятна радост по трибуните на Висенте Калдерон. Ето още веднъж удара на Симао Саброса. Топката срещна страничната града. Нямаше проблеми при добавката. Диего Форуан така. Атлетико Мадрид изравни. Подем в играта на домакините и заслужен втори гол в 16-та минута. То е дело на аржентинеца Серхио Агуеро. Каква грешка в центъра на отбраната. Серхио Агуеро имаше достатъчно време за да насочи топката в далечния ъгъл на вратата на Арис. Още една опасност в 30-та минута след изпълнението на прекия свободен удар. Сифакис този път успява да избие Томас Уифалуши. Отново Уифалуши, включване по дясното крило, центриране и късмет за Сифакис. Топката се отби в страничната му града. Диего Форуан за пореден път остава непокрит. Вижте обаче пробива на Томаш Уифалуши. Хубавото му центриране. Защитник на Арис игра последен с топката, иначе тя щеше да стигне до Диего Форуан и това означаваше трети гол за Атлетико Мадрид. Вместо това в 50-та минута на матча футболист на Арис пада в наказателното поле и главният съдия отсъжда дуспа в полза на гръцки отбор. Годин, Симао и Уифалуши искат обяснение от рефера, но виждате как бе задържан играча на Арис. Очевидно нарушение. За топката застава Коке, хладнокръвно изпълнение и резултата вече е 2-2 Атлетико Мадрид Арис. 2-2. Втори гол на Коке, капитана на гръцки отбор. Стреля право в средата на вратата. Давид Дехея поможира в десния си ъгъл, но не успя да отрази удара му. Навеса на Давид Дехея. Кратко разбъркване във вратарското поле. Не се ориентира отбраната на Атлетико Мадрид. И ето как се стига до трети гол в полза на Арис. Минутата 81. Лазаридис в прегръдките на своите съотборници. Изключителен развой на този двубой. Намесата на Давид Дехея на два пъти вратаря на Атлетико Мадрид се справи след удари, изчисти топката, но буквално я заложи на Лазаридис, който го разстреля от близко. Така Арис отбеляза трето попадение, повторение на гола от друга гледна точка. Виждате как бранителите на Атлетико Мадрид стоят и гледат безучастно как Лазаридис носи победата на Арис. Атлетико Мадрид Арис, крайен резултат 2-3. Вече сме в Тронхайм. При минусови температури Розенборг посрещна немския Байер Леверкузен. Изключително тежки условия за игра. Очакваше се норвежки отбор да има предимство заради този факт. И не случайно домакините започнаха по-активно. Рене Адлер, между другото, си тръгна за Германия, след като получи травма и под рамката застана 20-годишния Гифер. Събитията обаче се развиват пред противниковата врата. Резултатът е открит в 35-та минута. Байер Леверкузен повежда след този удар на сам. Положи на вратаря на Розенборг Йорлунд, но не успя да се намеси. Така Байер Леверкузен поведе с 1-0. През второто по време норвежците тръгнаха по-смело напред в търсене на изравнително попадение и бяха близо до него. Но бранител на немски отбор успя да изчисти непосредствено пред гол линията. Това е Сами Хипия. Минутата е 66-та. Още едно центриране на първата града. Никакви проблеми за вратаря на Розенборг Йорлунд. Опасности за Гифер. Какъв шанс за състава на Розенборг. Не случайно си ядосват домакините за това, че не успяха да стигнат до гол, който щеше да бъде много ценен за тях. И тук не се стигна до попадение. Държи се за главата Прица. Нов удар, получи се рикошет, положи в обратния ъгъл. Гифер, но всичко се размина благополучно за него. Розенборг Байер Леверкузен 0-1. Атлетико Мадрид Арис 2-3. В следващия кръг на 16 декември Арис посреща Розенборг, а Байер Леверкузен приема Атлетико Мадрид. Байер Леверкузен продължава в следващата фаза на Лига Европа. Арис и Атлетико Мадрид ще водят ожесточена битка за втората позиция, даваща право на участие в